Да. Айде, Иси. Айде, Иси. Симо се търкаля по пода. Давай, Изабе. Да, айде, ела сега насам. Там пак ще гътне. Дай сега в гръб да го стия, бе, Изабе. Айде, Изабе. Айде. Оп. Няма. Ето, няма да се пази, Изабе. Да, даваме го това, за да мога да ходим. Айде, ето тук на мекото. Айде, кой ще? Чакай да пуснем тук една помяра. Не, Упси, чакай, Симчо. Пазирам съвети и за... Симона, чакай! Снимаме сестра ти как ходи и ходи по-добре от теб. Да, това е Изи, която на 23 февруари проходи. Дигай. Браво! Велико!